преведаване на западни езици, Захари Стоянов. Избрах да ви прочета един разказ, който е много личен за мен. Той разказва за любовта между майката и нейното дете. Разказът е на Иван Тодев. Отново завалява. Едри капки, камъни от Балкана. Изсипват се от сивите черноморски облаци. Удрят по ръцете, по врата, по тила. Но русата жена продължава да събира столове, да дърпа покривки, да носи оливерници. Спасява ги един по един, по два, по три. Крие ги от потопа. Води ги в Ноевия ковчег зад бара. Движи се пъргаво. Движенията й са учени цяло лято. Преживели са много потопи. Бог наказва грешните. Да, така е. Но защо? Защо, Боже? Защо? С какво сме грешни ние? Тя знае, че не са, но какво й остава, когато покривките за събиране свършат?